Здравейте, искам да ви покажа, понеже имаше малко разногласие, че ръбичи чушки са тънкостенни. Според мен не са тънкостенни, защото ето и примерът, който сега ще ви покажа. Вижте. Дебелината на месото на чушката. Ето така. По-хубаво да се освети. Ето я. Три ръба. Абсолютно идентична. С тъп върх, между другото беше тая. Завита отдолу. Вижте добре. Месото е около... сече на места дори повече от 5 мм. Тежка, хубава чушка. Три ръба чушка. Някои им викат капи, аз им викам чушки. И двете наречия са правилни. Едно време сме викали на чушките, защото сме имали само три ръба тъпа и люти чушки. И сме викали люта чушка и чушка. И чурбаджийска чушка. Да не се бъркаме. Не е имало много сортове. Имало е няколко сорта, но тези няколко сорта са били уникални и много добри. После се появяват много сортове. Сега, да не ви казвам, жена ми сигурно има 50 сорта. Чушки само. Сладки. Отделно лютите сигурно са още 50. Та... едно време е било лесно. Чушка, люта чушка, чурбаджийска чушка. Може да има и други видове. Ето, пак показвам. Хубав ден!